Нали това искам да ти дам. Това, защото те обичам бебенце. Брат, Херното ми бебенце. брат. Толкова се крие. Стига. Enough. Last player standing. О, давай, давай! Давай! Браво, браво, браво! Ама ти имаш най-много килове, бе, брат, като... One enemy remaining. Spike What? down. Go fresh. Defender spawn. Сираш тотално. Last player standing. Ей, убий го, него. Yes! Риви, бе, бате! Защо, бе? Тук пази се, ще пусна такова блайндинг, да знаеш. Давай. Опа! Last player standing. О, аз виж какво взех. Аз взех картеч. А не, картечницата ми! Аз съм MVP! Аз съм MVP! Виж ме, бе! Виж ме! Виж ме! Flawless. Уу! Добре, това беше умно, това беше умно. Last player standing. Не беше. Видя ли го това? Да. Nowhere to run!